Кои са българите в Добруджа, известни под наименованието гребенци, и какво ние знаем за тях? Кои са гребенци и какво са ни оставили за тях известните наши етнолози, етнографи и историци в книги и публикации, съхранявани в БАН? За това ще разкажем в следващото видео и за опитите на един етнограф да манипулира всичките тези изследвания.